Уважаеми зрители и драги ми смехурковци! След като видеото на 43-инчовия Philips предизвика такъв бурен фурор, вълна от букети и емоции, реших, че или супер големия размер супер много ви е впечатлил, или пък темата за мониторите толкова много ви харесва, че успяла да измести тази за Брекзит и Евро 2016 едновременно. И нали съм си една добра душа, веднага запълвам нишата на нуждата от знание за света на мониторите и представям още един модел. Днес няма да сме на професионална вълна, а на домашна, защото ще си говорим за мода. Philips мода. Нали съм си умна? Мога да ви разкажа, че мониторът има IPS матрица, Full HD резолюция и много лесно може да прехвърляте съдържание, като например видео и снимки, от телефона директно на екрана. Замислих се как би звучало едно ревю, направено от жена, за точно този монитор. Сигурна съм, че ще е кратко и ясно, но за сметка на това пояснително. Нещо от рода на: ами бял е и е хубавичък. И свети! Тук обаче сме професионалисти. И за това ще ви разкажа по-подробно за този модел, а и за да не си личи колко бързо искаме да заснемем това видео. Дизайнът е страхотен в бяло. Винаги, когато имаме различен цвят от черното, при мониторите съм с две ръце за. Другото нещо, което веднага ни направи впечатление, е изключително тънката рамка. За любителите на цифрите, моделът на този монитор е 275C5. Друго важно нещо за този монитор е, че притежава магията на светлината, както пише на цветната му кутия. La magie de la lumière pour une expérience immersive. Да, знам френски. С други думи, има Anti-Glow Plus технология, която прави ореол от светлина около и върху стойката в синхрон с картината, така че да изпитаме максимално визуално преживяване. Честно казано, впечатлихме се. От дома може да си го ползвате и като модерна лампа, защото тази така подутичка като балонче стойка свети. И има таймер, който да ни събужда със светлина. Не знам това със събуждането дали е реално, след като дори супер досадната ми аларма на телефона се проваля в това отношение. Светлината на стойката минава през целия светови спектър, за да изберем точно този, който отговаря максимално на нашето настроение. Аз обаче не можах да открия цвят, който да опише всички емоции, които изпитах, докато гледах последния епизод на Game of Thrones. Philips мода с Anti-Glow Plus технология струва 760 лева, минус 1, но с ДДС. Ако искате да гледате още много видеа за монитори, абонирайте се за моя YouTube канал. Ако не искате, какво ви става бе хора? Нима има по-интересна тема от тази за мониторите. Също, ако смятате, че мнението ми би ви било по-полезно по друга тема или за някой друг продукт, пишете ми в коментар. Чао!